А на какво се дължи това пренебрежение в днешно време, да се върнем в 21 век, на липса на любопитство, на критично мислене, на суета, освен на липса на отговорност? Защото ние, дори някои от нас не стигат до пътеката да осъзнаят, че им липсва отговорност. Да, и това го има. Ами, зомбират ни отвсякъде. Цялата тази информационна машина, която работи много добре смазано, да те превърне в един консуматор и непрекъснато ти предлага разни залъгалки, които ти да искаш и още, и още, и още, и още, те довежда до там, че вече материалният свят, придобиването на определени неща, имането става основна цел и не се замислиш какво стои зад това. В този смисъл има вече една много чувствителна разлика между това какво представлява вярващия и какво представлява невярващия човек. Какво представлява? Вярващия човек е този, който знае, че той не е случайен атом в пространството, който се е пръкнал тук на Земята неизвестно как, ами е свързан с целия този космос. Той е съставна част от пъзела, който е подреден разумно, защото този свят вече и учените го признават, че има някаква математическа зависимост, има някаква разумност в това какво се случва и че ти трябва да се хармонизираш с това нещо, с тази реалност космическа, да я наречем, за да не навлизаме да не вкарваме някаква религиозна терминология. И като такъв имаш някаква отговорност. Отговорността ти най-просто се изразява в това, че като си се появил на този свят не по собствено желание, а си дошъл тук, дошъл си в определен момент, дошъл си в определена среда, дошъл си в определена държава, ти трябва нещо да направиш в отговорна. И какъв е отговорна? Въпросът е какво аз правя за другите, а не я да видя сега какво още мога да си купя, да си взема, да получа и да се вкарвам в тунела на тази масирана информационна среда, която те прави само и единствено консуматор. Хедонизма трябва да бъде преодолян. И е Време е трудно, вече. много е крайно време. Но е много трудно да стане, ако нямаш вътрешната устойчивост и усилието и собствената ти воля да тръгне срещу това. Да започнеш да ровиш в себе си. Добре, бе, аз като съм тука, що съм тука? Това е разликата от вярващия с невярващия, което казах. Невярващият е консуматор. Той е света започва с мене, аз съм най-важният на света и всички останали ножа държа за тях. Но и друго нещо, което ни накарахте да се замислим е това, че, както казахте, на времето Велика България е нямала роби, Да? а в днешно време всеки един от нас иска по един или по друг начин да има свои прислужници и той да е най-великия в индивидуален план и в И глобален в план. глобален. И ние Еми, сме това е. тотално обратно на това, което е било нашия велик род Това и е. Това сме загубили. А като казах, вярващия човек, имам предвид не той, който всеки ден ходи на църква, може и да не Да. ходи всеки ден на църква, но този, който разбира, че е отговорен пред това съзидание, да бъде част от него, прощавайте, а не някакъв свободен атом в пространството и да смята, че на света е негова собственост. Тоест, егото трябва да бъде безкрайно много озаптено. Когато учих сравнителното религиознание, ми направи впечатление едно нещо. Няма религиозна система в света. От най-големите религиозни, там будизъм, хиндуизъм и така нататък, да не ги изреждам, нито има разни секти, каквито и да са, от която и деноминация да бъдат, които да не се занимават с въпроса на егото. И които да не търсят начини това его да бъде по някакъв начин, да е унищожено, не може. Да. Ама поне да бъде озаптено, поне да бъде вкарано в някакви разумни граници, така че човека да не пречи на космоса, а да работи в синхрон с него. Няма такова учение на света, което с този проблем да не се занимава.
Проблемът е в днешно време. Проблемът е, че никой не ти предлага, хубаво е, добре, айде, ти си духовна личност, какво правиш? Как развиваш своята духовност? Къде я проявяваш? Каква насока я насочваш? И това правиш ли го съзнателно? Защото трябва да е съзнателно. Mm. За да може... И тогава става въпрос за това, как да стане. Еми, как да стане? Почваш от себе си. Търсиш го в себе си. Кой съм аз? Защо съм тук? Какъв е този свят, в който съществувам? Какви са тия сили около мене? Кои са тия други хора, с които общувам? Те също ли са някакви свободни атоми или може би имам нещо общо с тях? Имам обща работа с тях? Абсолютно. Това е напълно така. Аз и мисля за тази част от нас, която ще опонира това, което ние сме се събрали да правим и представим, би казала, е добре, мен защо ми е всичкото това да го знам, да си задавам тези въпроси, аз сега съм си добре. Да. Ето го това състояние на гордост и на его, и суета, и величие, мания, иллюзорна мания за величие. Какъв е отговора за тези хора? Как те да осъзнаят? Защото свикнали сме да знаем, че когато някой е в комфортната си зона, там където се чувства велик, някой друг да дойде да ти чукне на вратата и да ти каже, ти имаш нужда от промяна, Боже. Да, няма защо да имам нужда от промяна, защото си карам на скъпата кола, другия месец си купувам яхтата и така нататък. И не ми приказваш, време на кипели. Така е. Но това е естествен момент, в който този свят е построен на базата на противоположност. И за да съществуват едните, трябва да ги има и другите. Веднъж си спомням, реагирах по повод една моя статия, която възбуди доста така полемика. И тогава един приятел ми каза, вика, виж какво е, радвай се, бе. Радвай се, защото това, че те критикува някой или някой има нещо против да ти каже, означава, че си на верния път. Ако не си, никой няма се занимава с теб. Щом има кой да опонира, значи това е верното нещо. Трябва да има противоположност. Те трябва да се блъскат. Така че, т.е. не да се блъскат. Трябва да съществуват, за да има тая множественост, да има движение, за да има развитие. Така е построен света. И въпросът е как реагираме на... Въпросът е не да бъде око за око, зъб за зъб, а да отвръщаш с противното. Злото да го насищаш с добро, защото зло като зло няма. Има състояние на отсъствие на достатъчно добро. Ето това е прекрасно. И като не му достига доброто, то се проявява по едикъв си начин. Ние го наричаме зло. Дай му, наливай му добро и ще го неутрализираш. В този смисъл и това, за което тръгнахме, за поколението, което тръгва в едно сравнително хаотично, аморфно състояние, с чуй на къде да върви, се сещам за източната мъдрост, като един става въпрос в арабския свят, един казал, абе, силните времена раждат силни хора, слабите времена слаби хора. На времето моя дядо караше камила, аз карах каруца, моя син сега кара джип, неговия внук ще се върне на камилата. Тоест, цикличността е закон. Това не е нещо, което ние можем да променим, но можем да го променим в същността на цикъла. Нещото, което ще се повтори, да е с някакъв положителен знак, по-добър, отколкото предишния, а не просто едно механично повторение. Това е възможно да стане при съответните усилия. Аз усещам едно разочарование от ваша страна. Не съм разочарован. Аз съм озадачен за това, че всъщност не съм и толкова озадачен. Ясно ми е защо става, но в последно време започвам да се окуражавам много. Защото срещам все повече млади хора, пак казвам, връщам се своята любов към младото поколение, срещам все повече млади хора, които се замислят. Може да нямат отговор, може да не знаят какво да отговорят, но поне се замислят. Това е първата искрица на това, че нещо може и ще се случи добро. Правихме
Вече 7 години, т.е. не подред, защото в пандемичните времена не го правихме, но правихме едни форуми. И 2 години нямахме форум заради пандемията. Решихме миналата година да го направим. Импровизирахме го и съвместно с Портал 12 в село Райовци направихме поредния форум. Направихме го така спонтанно и за кратко време и си казахме, бе, ако дойде 200-300 души, много добре. 2000 бяха. И което мене лично ме направи безкрайно щастлив, че видях изключително много млади хора. С едни малки дечица, които беснееха по ливадите там. И понеже тази година замисляме ново издание, пак в Райовци, супер. Този път сме решили, че ще направим специална програма за децата, отделно от това за възрастните, за да не си пречат едното на другото и в същото време сме убедени, че ще има много млади хора, което е най-хубавото нещо. Това е отговор на въпроса, дали съм песимист или оптимист. По-скоро съм оптимист. По-скоро вярвам, че чашата е наполовина пълна и трябва още малко усилия за да се напълни. Да. Аз изцяло съм съгласен, даже съм си приготвил един ваш цитат от това събитие миналата година, където казахте, ако се замислим реално какво всеки един от нас дава, може би ще намерим верния път за това как да се реализира едно ново общество. Така е. Не е ли смисъл в това? Първо да го намерим в себе си, да започнем да си задаваме тези отговори, за да стигнем до единение и развитие на всички ни. Точно така е. На паметника на Кубрат в Мала Перещепина пише: не съединението прави силата, а единението. Доста съществена е разликата. Съединението може да е нещо механично, но един е ние, вече говори за някаква духовна спойка. Това е важното да се постигне и ние можем да го направим. Защото българина има една друга отличителна черта, според мене. Ние имаме той неприятен навик да самобичуваме и сами да слагаме в категорията на най-злостни, най-зависливи, най-такива, най-онакива. Не е верно. Не сме такива. Тоест не сме повече от другите. Но ние сме тези, които имаме една вътрешна устойчивост, която на битов план върви на нивото, ти ли ще ми кажеш на мене, бе? Всеки е най-големия специалист, но от това ниво нагоре има една устойчивост, която другите народи я нямат. Ние, българите, се възраждаме като феникси не веднъж и не два пъти и това съвсем не е случайно. И пак ще го направим. Ще ги изтърпиме и Европейски съюзи и каквито и там други, каквото и да измислят още, пак ние ще останем, тях няма да ги има. Няма да ги има в този смисъл, че няма да ни унищожат. Не могат. Защото духът винаги е бил по-силен от материалното. И винаги в крайна сметка е надделявал. Това, за което говорят богомилите, че е дошъл момента да се обърне парадигмата и да престане материалното да диктува формата на съществуване и начина на живот на духовното, ще стане. Тоест, какво ще стане? Ще стане това, че духът ще намери излъза навън и ще намери начина да подреди материалното по такъв начин, че ние да не бъдем врагове един за друг, не се избиваме като животни, направо даже животните са по-милозливи. Те не достигат до такава степен на унищожение, до което човек е в състояние да достигне. И в този смисъл можем да направим онова, за което сме призвани. Да поведеме това човечество в едно друго русло. В една посока на духовно извисяване, духовно усъвършенстване, духовно развитие. Това, че ни слагат там в категорията на най-бедните, най-такива, най-онакива, много важно. Това е към материалните форми и обивки. Всичко това е преходно и ще премине, докато ние ще оцелеем. Такава ни е небесната съдба. Защо е това? Много ми е интересно. Защо ние сме като феникси
Феникса, другите народи не са. Защо ние, въпреки всичко, каквото и да ни се е случило, идваме и ставаме по-силни? Защо точно ние? Така сме създадени. Затова сме изпратени тук. Всяка една народност, всеки един народ има някаква мисия. Както всеки един човек си има своята съдба, така я имат и народите. И на нас ни е дадено това. На нас ни е дадено да живеем на тая територия, където тук всичко се пресича. И всеки има някакви амбиции към това място и то съвсем не е случайно. Само че на това ветровито място ние умеем си сваляме главите и да оцеляваме след бурите, пак да дигаме глава. Така сме създадени. Това ни е някакво предопределение, да го кажа така. Защото от време оно ние сме тези, които разнасяме познание. Ние се разселваме къде ли не и носим познание. Не заробваме, не цедим ресурсите на другите, а ние им носим нещо, което им е полезно. Преди време се смях много, защото чета във вестник, не помна кой, едно кратко съобщение, минало е някакъв циклон невероятен в Тихия океан. Предизвикали не знам какви вълни, цунами така и така, и пострадал много остров Науру. И долу едно изречение. Няма пострадали българи там. И тогава отвориха това, за да видя къде се забират тия острови и ги видях в самия център на Тихия океан. Значи и там има българи. Какво правят там? А, добър ден. Ние разнасяме познание. Преди доста време, при една среща в Лондон с българи в едно от българските училища, казах нещо, което продължавам да го казвам и няма да се умора да го казвам. Тези хора са там по най-различни съображения. Почнаха да ме занимават. Кой е уволнен, кой си загубил работа, кой това му случило, това му случило, или дъщерята учи сина, нам какво прави, те са там. Тогава им казах, хора, независимо от това какъв е конкретният повод да се намирате тук в този момент, вие имате една друга по-голяма мисия. Вие вкарвате тук духовност, която на този мъглив остров я няма. И вие заразявате в добрия смисъл на думата това общество, в което сте вкарани, с нещо, което на тях им липсва. Правите го, ако го правите съзнателно, добре, но и да не е съзнателно, пак го правите. Вие пак го правите. Искате, не искате, правите го. Ами по-добре да вървим с него тогава. По-добре така излиза. Да, така излиза. По-добре да го признаем, да го сложим на масата и да тръгнем в тая посока да го изучаваме. Напоследък при тези ни няколко пъти с моята съпруга правихме пътувания, къде ли не по български общности, в Америка, Канада, Англия, Германия, Франция, Италия. Винаги става едно и също нещо. Какво? Приказваме си за България, хората се умиляват, мислят за България така с термини, образи, които ние тук даже в България не си служим с тях, но те го правят. И винаги задават един въпрос. Верно ли е, че нашите там пророци са казали, че всички българи трябва да се съберат до 25-та година, други викат до 28-та година в България? Има питат мене. Ми викам, вижте какво, аз не съм го казал, но сигурно е верно, щом те го казват. Има някаква причина за това. След като сме се пръснали по целия свят, идва един момент да се събираме по целия свят. Винаги настъпва една тотална тишина. Всички гледат, викам, какво стана сега, какво им стана на тия хора. След което започва едно жужжене, такова много активно, и се оказва, че почват да изчисляват. Аз ще завърша еди кога си, аз ще се пенсионирам след 2 години. Сина си завършва магистратурата след 3 години. Изплащам си заемите след 5 години. Нали? Правят сметка, ще могат ли да се вместят в този времеви прозорец, за да се върнат. На време. Тези проблеми се разрешават. Важното е, ако имате потика да се върнете, да го последвате. Да го направите. И се случва. Връщат се хора, но важното е, че тази духовна мисия, която ние имаме, тя не е измишльотина, нито е някаква така
как да го кажа, пресилен израз на патриотарщина. Така е. Като погледнеш българската история, какво сме правили в различните mm-hmm. години, това сме правили. Ние сме разнасяли познание, разнасяли сме идеологии дори, за това, примерно, цар, жрец, една личност и така нататък, начин на управление на държава, и сме го правили, били сме мощна държава, и сме заразявали в добрия смисъл на думата с духовност, а не с роби и с изчерпване на ресурсите на другите, за да се чувстваме ние добре и да благоденстваме на техен гръб. За да го сумираме, българите, вестителите на космическо познание. Такива сме. Такива сме. Едно последно изречение за днес, за всички онези, които все още се съмняват в нашия силен български дух. Ами, да погледнат в себе си, ако могат да погледнат какво е ставало в нашата история, да вдигнат гордо глава и да престанат да вярват на циничната пропаганда, която ни вкарва винаги в някъде в графата втора употреба. Ние не бива да бъдем там. Доброволно. Защото ако ние се пъхнем във втората употреба, няма кой да ни извади от там. Но ние не сме за там. Имаме прекалено много неща, с които можем да го докажем, можем да се гордеем, без да казваме, че сме първи, единствени и незаменими на света. Всеки народ си има мястото и ролята, но нашата не бива да бъде подценявана, защото е важна.